На другия ден – депресия, мрак. Пише в Google оголемяване с чеснов чакрак. Излиза обява с шарени букви. Професор Жижевски ще ти вдигне и стените вкъщи. Звъня му. Бате, пращай магия, жената ме гледа като плочка с плесен на Мия. Той вика: туреш зелка и лев под възглавка, ма ако не стане, ще го шием с канап и дръжка от сламка. Кланям се, вярвам, че ще има прогрес, правя му превод, пращам и стар компас. Сменям сапун с катран и балсам, вече мирише на язовир и блатен салам. Изям люта чушка с кръст на челото, гърмя като трансформатор в болнично отдело. Справям се трудно, но има надежда. Пишлето трепна или беше от жега. Стампям се пак, нервен, бос, отчаян, а жената до мен гледа сериал и се маа. Нищо бе мило, важно е душата, а аз шепна: да, ма душата не става за креватна вата.